Днес подписвахме договор. Той ще бъде продължително с 16 месеца. Уточнили сме всички финансови параметри. Всичко е финализирано, така че от днес футболистът е наш. Ченчев ще представи кратка визитка на футболистите. Антонио Томас, роден на 19 януари 1985 година, тържествено 1985 година, в Торе ла Вега, Кантабрия, Испания. Започва през 2003 до 2005 в Расинг, където записва 75 мача, започва големия футбол. След това по 2005 сезон 2006 Расинг Сантандер 23 мача, след което преминава в Депортиво Ла Коруня 2006 до 2011, където записва 75 мача. След това е преотстъпен в Расинг Сантандер в сезон 2006-2007, първият му сезон в Ла Коруня. Там е записал 20 мача, след което 2011-2012 в Реал Сарагоса с 3 мача на своята сметка. Мисля, че това е напълно достатъчно.